Първият клип ме наци, аз съм Сонов. И в момента имаме топ трансфер в пак, не знам дали е гарантирана картата. Извинете за миналото видео, че стана толкова тъпичко. Това видео ще се постара да има някакви хубави моменти от FIFA Mobile. И да започваме. Пада ни се. Да видим. Ето го, ето го, ето го. Ето го. Нашия топ трансфер. Добре, добре, доволен съм. Ето и отново взехме топ трансфер пак. Този път се надявам да ни се падне някой по-добър. Просто и нашия топ трансфер е отново защитник. Update team. Добре. Добре. Продължаваме напред. За пореден път взимаме топ трансфер пака. Това мисля, че го казах и преди 10 секунди. Добре. Някой ме чаленджнал. Окей, отваряме пакчето. Какво ни носи? Надявам се да е нападател просто. И отново същия играч. Отново същия играч. Отново същия играч. Тук не съм доволен обаче. И ще почакаме да ни се зареди. Това е енерджи ли се нарича, как се нарича. За може да изиграем още веднъж. Това е да взема още веднъж. Топ трансфер пак. Ето ни. И вече може да влезем в топ трансфер. Мисля, че се води някакъв чалендж и ще се видим при пак. И минахме го отново. Взимаме си 160 коинс. Ох. Някакви поинцове. И да отворим пак. Тук просто се надявам на нападател. Искам нападател. Това ни носи. Ето, ето. Ето го нападателя. Въпреки, че е 64. И е много нереален. Не, не е много нереален. Силвър. Не е нападател поне. И ще се видим. В друг момент. Сега ще играм нещо, което не напълно изглежда това NRG или как се води. И ето, напълнихме си е това нещо. И отиваме пак към топ трансфер чаленджа. Ето го пака. Отваряме го. Надявам се да е някой играч, на който вече нямам специална карта. И това е нападател. Добре. Нападателя ни върши работа. Нападателя ни върши работа и продължаваме напред. Тук що вдигнахме левел и даже ни възвърнаха четирите енерджи или как се нарича, които прохъбихме и сега имаме някакво пакче. Левела пакче. Уф, които пакваме голд. Добре. Вандервард. Добре. Продължаваме. Освен, че тупаме коин за други футболисти, си отваряме пакчето, което ни носи... Носи ни... Отново нападател, който ми е доста полезен. Вече тримата ми нападатели са топ трансфери. Да, ето. Но за жалост са си лърки и ще видим какво ще се случи за напред. Топът искам да видите как се правя. И сега ще стържам фил след толкова много опити някакво такова да се прецакам. Арашут. О, естествено. Как няма го вкарам. Много обичам да правя нещо от този сорт. Виж са. Е, как го хвана, бе, Дехия. Их, как го изчисти тук на голинята, някакво такова. Учи вратата, браво, бе. Добре. Сега тук тичане, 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 шут. То как изчисти. Иха, как се обърна и вкара. Добре, а намирате ви от тях от времето с тези голчета. Бързичко ги вкарах в интерес на истината. Ето ни го пактото. Искам някой играч, на който нямам добра позиция. Да видим, искам голд. Добре, не е голд, нападател, ами апдейтим. Апдейтвам. 4 нападателя са ми се паднали до тук и ще изиграм и още 2 такива топ трансфер чаленджи. Некво страшно готиното. Вкарал съм един гол, стават ми 2 опита. И последни 2 опита ги реализирам и ето го и пакчето. Надявам се да ми се падне пореден нападател. Искам просто някой гол. Искам гол. Искам от този пак гол и се пада отново в същия. Отново същия. Ужас. Продължаваме напред. Какво да правим друго? След някакви страшни мъки. Си отварям пакчето и надявам се... О! Какво пакнах? Добре, остат 15% от терия.
Пак на пореден стрекер, просто 5 или 6, я не знам. Сякаш утре ще довърша пак опанинчето с пружинята и да ви ще увидите моменти по-късно. Надявам се до тази част да ви харесало. Ако така може да дадете вдигнато палче нагоре и да продължите да гледате. Здравейте, клипмеци! И ето ни във втората част на видеото, където съм ви подготвил колко са това паковете. 8 пака, топ трансфер и един 3 информ айтъмс в един пак. Имам 7 минути да снимам това и да започваме с първия. Ох, много ми е любопитно, защото цял ден ги събирам. Какво ще ни донесе той играч, който вече имаме? Да. Най-гадното е, че го имам два пъти. Това ще ми е третия път. И този пак искам да донесе дълго голд. Дай ми. Голд, искам голд. Добре. Този играч не върши никаква работа, защото цялата ми защита не специално добре. Тук искам да видя какво ще ми донесе този пак и той ми носи пореден информ, който не ми върши работа. Той даже не е информ, а е топ трансфер. Добре. Отваряме този. Той ни носи рибамар. Добре, рибамар. Цял ден ги събирам те пакове и сега не съм доволен, защото ми дава само стрекер, който ги имам. Тук. Тук ни дава този пак. Пореден стрекер. Просто, вижте колко еднакви играчи имам, разбирате. И те не са ми в отбора. Те не са ми в отбора, вижте колко топ трансфера. Просто ето този играч го имам на два пъти. Този играч на два пъти. Рибамара на два пъти, Бауер на два пъти и просто е типичен смисъл. И другите ги имам, ето този го имам на повторка, този. Просто тъпо. Пореден топ трансфер. И... Добре. Този топ трансфер ми носи защитник, добре. Апдейтим. Апдейтвам. И аз чакате си вие защитите, какво се случи. Аз не искам. Добре. Ама аз кой махнах? Всъщност, да. 66. Окей. Okay. Мисля, поне ми се е подобрил оверал с едно. Имам още 3 пака. Естествено, след това ще отворим още няколко, след като излезе другите. Които излезе след 31 минути. Смисъл, надявам се да мога да участвам. Защото те са за 12 левел, аз съм на 11, което е много прецакващо. Къде бяха, да? My team. И не, надявам се пак опринчето да ви харесва до тук. И ето. Топ трансфер, ще натисна open later. И сега да видим дали този начин ще ни донесе добър играч. И сега ще цъкна още веднъж върху самия пак. И това ни носи играч, който имаме. Просто благодаря. Благодаря на ЕА или да благодаря на кой да благодаря, не знам. Гледате на ЕА, ама... Добре. Рибамар. Ще кажеш, това са единствените играчи. Не, че имам по-поба, не знам си колко. Добре. Опен пак. Тук имаме 3 информа, разбирате ли? 3 информа са това. Ей. Ей, къде ми е 3 информа, бе? Ей. Добре. Тук искам да е нещо добро. Искам нещо добро. Сигурно. Арусирас, бе. Арусирас, бе. Пак се казваше по-сложното друг начин. What? What? Добре, спирам с видеото. Добре, Silver Trophy. И носи нещо, което не знам какво е и го взимаме. Continue. Добре, Player Pool. Нещо да не се предсака. Така, това ще от това видео. Надявам се ви е харесало, така може да вдигнете палче нагоре, да се абонирате за още много такива видеа. Извинявам, че видеото прекъсна в края, там ми се пада някаква силвърка, но просто паметта ми свършва и всеки момент ще ми спре разговор, за това може да вдигнете палче нагоре и да се абонирате. Ще има и втора част, очаквайте, може би утре, в други ден или